може би само едно пояснение е необходимо. Да се говори. Че всичкият материал, който се заснема, дървен материал отзад, цигли, тухли, са докарани допълнително. Тук, където е свален покрива и се вижда, че го няма, е било гредоред. Гредоред е поизгнил. Трябва да се сменят и останалите греди дори, зато е свалено до тук. Налага едно пояснение. Ето тази тръба е била върху тази. И от снега се е слегнало цялото и е готово да падне, защото го държат само тези връзки тук. Трябва просто да се намери начин отворите да минат отдолу, да се повдигне целият покрив. Вътре в има ли? Не, аз мисля, то се вижда на какво е положение. Може би до вратата само да си няма врата. Види, по-нататък. Тъй като там. Тъй като дясно. Имало е това. Те са брутални, ще се подновят, ще направят отново. Идея е ужасно.
не се виждате колко е тъпо. Само осветлението навсякъде. Тук е толкова останало от него. Може ми се иска да се върнем към този ъгъл, защото смятам да се промени. Това е било гредоред. Махнахме гредите, бяха напълно изгнили. Сега е подготвено да се направи плоча. Здраво е. Покрива също беше гредоред. Изгнили гредички, от всякъде текло. Трябва да се сложи топло отопление, за маска, след това да сложим някакъв териков, защото
Първо е много крив и второ това изчакваме едно по-добро време да продължим касетата. Дано тогава е по-огледно. Уважаеми телевизионни зрители, аз съм Цочо Коро, водещия на съвместна рубрика на Вести в стремление Union Television Бизнес клуб. Този път се намираме на едно място, което е любимо за ловчеви. Накрая на алеята Башбунар е ресторант Юзината. Ловчеви го знаят години назад. Да я прилича днеска на едно добро заведение, дължи се преди всичко на неговите стопани, на хората, които го стопанисат. Двама братя, бизнесмени, се заеха и това заведение го направиха уютно место, където ловчеви могат да отидат със свои гости, тук да направят сватба, годинка на отбелязване на рождени дни на дечица, на по-възрастни. Место, където отново възвръща старата си слава. Методи и Петър Тошеви са двама братя, те са съпрезиденти на фирмата с интересното име БИС. Господин Тошев, явно това, че вие, брат, вие сте човек, хора на изкуството, музиканти сте, от тук ли идва БИС, името на фирмата напред? Да, предпочетохме един музикален, театрален термин като заглавие на нашата фирма пред всичко останало. Новото време ли събуди у вас желание да се изявите в търговията, в общественото хранене? Вие сте музиканти, знаем и в Ловеч година наред свирихте с брат си в бара. Опита, който натрупахме, работейки не само тук в заведение, изобщо и страната, в един момент решихме да го приложим на практика и затова се хванахме с тази работа, с заведението. Но преди тук аз знам, че имахте заведение в Баховица. Да. Искахме да обобщим това, което бяхме видяли и опитахме да го направим в Баховица, но много бързо разбрахме, че знаем с какво сме се захванали и зато и се прихвърлихме тук ресторант Юзината. Но аз спомням, когато дойдохте тук, беше едно пропаднало заведение. Що се спряхме тъкто на него? Преди всичко, може би заради това, защото има много хубава стара слава, която искахме да възродим. И второто, което не е на второ място, но все пак много важен елемент е красивата природа. Мисля, че сме на най-красивото място в град Ловеч. Вие, вашия брат, сте пловдивчани, аз добре ви познавам. Дойдохте на едно место, което наистина е слава на Ловеч. За някой, като кажеха тази градина тук, Юзината, хората свързаха с Ловеч. Беше енигматична, както и покрития мост за града ни. Вие не сте от Ловеч, а възраждате стара слава на Ловеч. Аз някак си не мога да си го обясня. Някога, когато за първи път се запознахме с града, това беше едно от местата, което ни направи много силно впечатление. Така че, поглеждайки за бъдеще, искахме да го вържем с традициите, с миналото. Общо взето винаги е най-добре, когато има приемственост и така ние видяхме приемствеността. Освен това заведение, вие правите семейен бизнес, знам, че баща ви и майка ви също се занимава с търговски бизнес. Магазина, който е в статистиката на вашата фирма, нали? В изчислителния център имаме магазин за хранителни стоки вече 8 години. Кое му е доброто, че е семейен бизнес? Родителите вие работите в една фирма семейно? Ако мога да си позволя това сравнение за тройката коне и за единичния кон, значи когато 3 коня дърпат, каруцата се движи много по-добре, отколкото когато един. Много добре като сравнение. Да се върнем към вашето заведение конкретно. Нека да кажем на нашите телевизионни зрители какво могат да получат като услуга тук при вас. Имаме специфична услуга барбекюто, което сме изградили отвънка на двора. Може да се изпечат агнета, прасенца, теленца в пещ. Както казват, селска пещ. Освен това, навънка на дървени въглища се пече скара, и то богата скара с разнообразно месо, както агнишко, така и телишко, свинско, пилишко много. Освен това, поддържаме едно и също меню, което е доста така обилно и изобилно, целогодишно.
В това сме хвърли всъщност всичките си така усилия да се поддържа едно широко, разнообразно меню целогодишно. Като основни ястия имаме пълнено пилешко бутчи, което за първи път ние пуснахме в града. Пилешко вретено имаме, което не знам дали другаде се предлага. Пилешката скара също е много популярна и хората я предпочитат, особено през летните жеги. Освен това, характерни тук са кавказския шиш, печените джулани, задушени, агнешкото печено, както вече казах, зимния период има и свинско печено, телешко печено. Всичките те са направени в тази селска пещ и са много интересни и приятни на вкус. А напитки? Напитките сме се старали да вземем от всички райони почти на страната, като се търси преди всичко богат избор. Значи, примерно от ракиите се предлагат около 24-25 вида ракия. Всеки му според вкуса. Правите сватби, правите кръщенета. Позволете ли, както на много места ваши колеги дават възможност да се внесат и напитки? Да, разбира се. Това е съвсем естествено, даже и задължителният елемент от 50 грама често пъти отпада, защото няма смисъл хората да пият 50 грама от една ракия, пък 100 грама от друга ракия и така нататък. Тук преди всичко зависи от самия клиент, от неговите желания. Отделно през зимата имате малко клиенти. През топлите месеци, пролетите, най-вече летните, идват повече хора. Според вас, освен с богатото разнообразие на напитки и местия, считате, че може да се привличат и хора с по-висока култура на обслужване? Има такова старание в нас, да се опитаме да предложим една по-висока култура на обслужване. Не знам доколко успяваме, все пак града е малък. В момента сме в един много труден период икономически, както за града, така и за страната. Опитваме се и имаме желание да повишим начин на културата на обслужване, но не винаги успяваме. Това, че Спарк Елтос тук се отбеляза своята годишнина, а не отиде в по-елитни заведения, имам предвид ресторант Ловеч, беше ли комплимент за вас? Да, разбира се. В какъв смисъл? Те често пъти са доказвали, че имат предпочитания и пак, може би, тяхните предпочитания са на базата именно на това, на добрата кухня, доброто обслужване и добрата природа. И сега един 40 годишен юбилей успяха да го свържат с тези три елемента. Надявам се, че стана добре. Какво като изненада, вие сте артист, като атракция, мислите, предполагам, че мислите и за напред да правите тук, за да привличате допълнително клиенти и с това? Аз съм живял много малка част от живота си в Родопите и много силно впечатление ми правиха ония хубави агнета, които въртяха на шишове. Надявам се след време, когато и хората, пък и ние имаме така по-сериозни възможности, да можем да ги въртим и тук и гражданството да може във всеки един